за нашите циганки. Това е нашия град София. Здравейте! Ето ги зърница. Аз ги снимам. Зърница. Снимам ги малко. Да ги пратя в YouTube, да. Нещо хубаво неща. Какво правиш? Не после вечер. А? Не после вечер. Не писам, че от тук отиде в финала. Моля? Има много точки, отиде в финала. Имам чичи.